Китич. Не. Не, Емилия Китич. На Прея. Прея, която ще имитира Сил. Кой? Сил, Рачков, Сил. И това е нещо изключително трудно. Нека да видим как ще се справи Прея. Сил! С Прея работим върху следните неща относно песента на Сил. На първо място това са низините. В ниския регистър много меко, много леко пеене. Виж как звучи с лек дъх. Второто нещо, което е, това е плавното преминаване от низини към височините. Във височините как отиде без да е грубо, забелязали? Въобще няма никаква грубост в пеене. Въобще по време на целия диапазон той има една такава хрипка, която е изключително характерна за него. Много е хубаво това. Тръгваш много хубаво. Ако още повече изобриш вокала, без да го натискаш, става страхотно. Понеже през цялото време пее супер леко, използва произношението за атака на тона, без всъщност реална такава да съществува. Точно която той няма вкарва с гласа си. Това значи вече зависи от артикулацията. Специално песента Crazy е писана по повод падането на желязната завеса, разбиването на Берлинската стена. Самият текст е едно послание. Той е много философски и няма как да оцелееш, ако не си малко луд. Това е лайт мотива в песента. Трудното в тази задача е Прея да извади образа на пророк, който виждаме у Сил. Едно същество, което иска да пробуди умовете на хората. Прави жестове, много характерни жестове. Те са магнетични. Те са на някакъв таен език, който призовава хората към действие. Повтаря думите с жестове. Всичко това е натоварено с дълбок философски смисъл, който води към свободата на духа. За пеене е много трудно. Като излъчване, това е мъжка имитация и една песен натоварена с много сериозен смисъл. Освен начина на пеене, какво друго трудно има? Ами тези характерните движения, които не знам дали са трудни, въпросът е, че са много и е много важно къде ги слагаш, защото те са ясно свързани с текста. Въобще не... Две-три движения такива ще покажеш? Мога да ти покажа това. Това е ясно. С което започваме. Какво означава това на неговия език? Не знам, между другото. Как ще го покажеш? Еми все още съм Прея. Обаче е много важно той как гледа за това. Как гледа? Можеш ли така ти? Плашиш ме, не ме гледа така. Да видим оригинала, Сил и песента му Crazy. Дами и господа, в този момент на сцената изпращаме Прея, за да я посрещне с бурни аплодисменти като британския ас Сил. Дами и господа, за първи път на нашата сцена ще видим един изключителен певец. Аплодисменти за Сил! After 70 years, the what he goes there for is to unlock the door. He'll go out and criticize and see. You're a fracture on the breaking wall. I'll see you, my friend, and touch your face again. Miracles will happen as we dream. But we're never gonna survive unless we get a little crazy. No, we're never gonna survive unless we get a little people walking through my head. One of them's got a gun to shoot the other one. And yet together they were friends at school. Yeah, yeah, yeah.
first to compute. Then maybe, miracles will happen as we dream. No one ever gonna survive unless we get a little crazy. No one ever gonna survive unless we get a little crazy. No, we'll never survive unless we get a little bit. Oh. In a sky full of people, only someone to fly. Isn't that crazy? In a heaven of people, only someone to fly. Isn't that crazy? Isn't that crazy? Isn't that crazy? Isn't that crazy? We're never gonna survive unless we get a little crazy. No, we're never gonna survive unless we get a little crazy. Сил, дами и господа! Прея, гласувайте за нея на 17-708 за всички мобилни оператори. И за Прея, както каза Зойка. Браво! Прея, аз те предпочитам блондинка, но ти отново си тъмнокож мъж-певец. Харесваш ли се? Харесвам се. Добре. Много така динамично ми отговаряш. Нещо друго искаш да кажеш? Искаш ли да ме попиташ? Глупости, Готова съм да глупости, да отговоря всичко на да. всеки въпрос. Аз искам да чуем многоуважаемото журе и ще започна първо от Хилда. Като присъствие, първо, наистина и гримът ти е страшно много приличаш на него. Но тъй като аз го харесвам много харесвам него, много музиката му, всичко много му харесвам, имам малко разминаване, тази плуваща, елегантна фраза, която той носи, не ти се получи. Даже имаше интонационни проблеми. Според мен ти беше ниска песента и оттам трябваше да... тук може би нямаш ти вина. Може би трябваше малко да я дигнете песента, за да може да изпееш с лекота, което не се получи. Чулетия, що не дигнахте тази песен? Нямаше плуваща елегантна фраза. И се усещаше. Благодарим на... Кажи, искаш да кажеш нещо ли? Ако ми пуснат микрофона, да кажа. На живо си. Да, така ли? Не знаех. Дойдох по-късно. Имам обяснение. Прея има фантастичен нисък глас с прекрасни низини. Опитахме в по-висока тоналност, тогава във височините и се изгуби точно тази плътност, която има сил. Затова оставихме основната тоналност, в която пее. Да, може, но така пък лекотата, която е толкова характерна за него, я нямаше. Имаше напън. Добре, искате ли се разберете отвънка? Ние ще продължим нататък. Не може Сил, или по-точно Прея, очаква вашите гласове номер 17708. Заповядайте на диванчето, на фотелчето. Иска да кажа аплодисменти за Прея или Сил. Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley.